40 студенти от различни университети и 18 ученици завършиха успешно стажантската програма на двете дружества на родничната компания в Челопеч и Крумовград. Стажантите успяха да се запознаят с реалната работна среда, посетиха рудниците АДАТП и Челопеч, както и обогатителните фабрики, участваха в различни събития и инициативи. Стажантската програма на компанията е много добра основа и помага на стажантите да придобият практика в реална среда. Натрупаният опит е полезен както в университета, така и за тяхното професионално развитие в бъдеще. Практиката на младежите в компанията им донесе ценен опит, нови приятелства и незабравими спомени, благодарение на приятната атмосфера, модерните технологии, динамиката на работното място, екипите от специалисти.